Здравейте хора, аз съм Цецко 2014 и това е втори епизод на Майнкрафт, аз и приятели. Сега ще ви покажа моя текстчер пак и други неща. Този клип ще бъде бърз. Така, ще, нали, аз ще заснимам и клипчета на FIFA. И така. Сега ще включим съгърпака. Така. Само да изчакаме да зареди малко лаги някой път. Ето го съгърпак. Харесайте, ако ви харесва съгърпака. Нали, за да събера лайкове. Само да сложим тези неща там. Харесвайте да събирам лайкове и други неща. Събирайте. Така. Сега ще си направим една тъпа градинка. Не тъпа ми, просто ще е бърза. Този клип ще е бърз. Вече ви казах. И така. Почваме. Но тук ще са май само... Не, няма. Така. Сега... ето ги семената. Ето го костения прах и така. Нали? Утре мисля да заснема клипче на това. На FIFA. Какво става тук? Нещо има тук, че не става. Става. Така, да. Тук е... Така. Сега мисля да приключвам този епизод, като този епизод ще бъде приключен, когато нали свърша. Като свърша градинката. Мисля да качвам клипове и на CS. Аз разбира се, че ще качвам. Да, какво да ви кажа? Свърши ми. За какво ми свърши? Защо ли? Я да видим дали имаме още. Имам. Така. Нещо беше станало. Сега стана нещо. Другите клипчета ще говоря повече, ако сега... Извинявам се, ако не съм говорил достатъчно или съм говорил глупости. Торчове. Сега ще слагаме торчове. Ще прави кандидатури и други неща. Като сложа торча, приключвам епизода. Ще го кача сега, на момента. Когато, нали... Когато го приключа. Така. Така. Харесва ми тази къща, как я... Нали, направихме. Направих. Сега ще идем да си направим едни стъпала. Ако имаме... нямаме. Ще ни трябва. Така. Така.
така, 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 така. И това беше, не. И сега ще сложим, и това беше правенето. Сега ще сложим стъпалата. И готови сме. Това беше всичко от мене. Пишете лайкове, коментари и харесвайте. Чао!